Силата декодирана. е Три месечното предизвикателство за подобряване на максималните постижения на клек, лежанка, рамена преса и тяга. Ето как аз стартирах това предизвикателство. Виждате профил ми. В момента съм на 7% подкожни мазнини. 92 кг, бицепс 41, дясна ръка лява 40, гръдна обиколка 114, талия 89, средна част, долна част 90 см, ханс 104,5 см и бедрата 63 в горната част, също 57 см в средната част. Измерих подкожите мазнени с 7-гънковата система. Тествах 3 различни калкулатора, в интернет-пространството, които показаха, че съм 7% подкожни мазнини. След като взех нужните мерки на тялото си и направих снимки, дойде ред да направя и два тестиращи дни върху 4 основни упражнения тяга, клек, рамена преса и лежанка. Използвах максималния метод за тестиране, в който прогресирам килограмите на върху штангата до максимално Повторение. Използвам накрая само на повторение. Може да видите на видеото как прогресирам на тяга. Започвам от 80 кг, след това на 100 кг. В момента виждате как изпълнявам тяга с 120 кг. Ако не се лъжа, тук изпълнявам 2 или 3 повторения. И след това ще започна само единици. Тук виждате на 140 кг мъртва тяга лоста минава близо до тялото, гърба е максимално стабилен и неутрален. Ето го моето повторение на 150 кг. Между тях почивката беше повече от 2 минути, за да може наистина нервната система да се възстанови напълно. И ето и 160 кг опит, който беше и оптималния за момента за моето ниво. Штангата тръгна доста плавно. Бих могъл да направя и може би 165 или 170 като опит, но реших да пропусна, защото нервната ми система беше доста таксувана така или иначе. След това започнах с лежанката. Виждате как се подготвям. Всеки път изпълнявам един и същи ритуал, преди да правя каквото и да е от основните упражнения, независимо дали е лежанка, тяга, рамена преса или клек. Загрявам с 60 кг и отново прогресирам до максималното ми повторение. Има варианти за субмаксимален тест, в който не се изпълняват само единици, а се изпълняват двойки, тройки, петици и дори до 10 повторения и след което се използва формула за калкулиране на максималното повторение. Следете каналът ми, скоро ще направя видео, за да ви обясня точно как може да калкулирате максималното си повторение. Връщаме се обратно на лежанката и виждате как в момента прогресирам на 110 кг, изпълнявайки само единици, докато намеря наистина оптималните килограми за моментното ми състояние. Виждате опита ми на 120 кг, дясната ръка леко подаде, и това е последният ми опит на 125 кг. Като максимално повторение на лежанката. След като починах, това е тренировката ми след 2 дни. Тук тестирам клека. Започнах тестиращия ден с клек. Загрявам на 60 кг клек. Използвам хвата. С може да видите, че използвам тесен хват. Има различни техники и методи. Някои хора използват широк хват, някои тесен хват. Доста строго индивидуално е, но, както вече казах, хубаво е всеки един от вас да има определен ритуал, който да следва. Всеки път, преди да влезе под штангата или надштангата, зависимост какво изпълнявате. Виждате в момента. Започвам с 100 кг, ако не се може тук, правя тройки или четворки и постепенно прогресирам докато стигна до максималното ми повторение и на клека. Виждате, че всеки път правя само две крачки назад, които са достатъчни, за да стигна до позицията и разкрача на клека разкрача и позицията на краката пак са строго индивидуално. Различите хора клякат с различен разкрач, в зависимост от анатомия, анатомията, гъвкавост, дължина, височина на тялото като цяло. Връщаме се обратно под штангата. Виждате в момента са на 130 кг, изпълнявайки единици. Само искам набързо да вметна, че умишлено бях спрял штангите за 6 месеца и нямам търпение в момента да видя какви ще бъдат резултатите ми за следващите 3 месеца в силата декодирана. В момента съм на 140. Реших да сложа колана, защото исках да не рискувам някакви контузии в кръста. Може би усещах малко или много преди два дни тестиранията от тягата и реших да стабилизирам поясната част чрез колана. В момента съм на 150 кг и това е оптималните и това са оптималните ми килограми за момента. 150 кг е максималното ми повторение, с което започвам силата декодирана. След като тестирах клека, дойде време и за последното упражнение, върху което ще работя 3 месеца за подобряване на силовите ми качества, а именно рамената преса. Отново прогресирам до максималното повторение на рамената преса. Виждате, в момента изпълнявам с 50 кг двойки или тройки. След това минавам директно на 60 кг с единици. Техниката на 4-те изпълнения може да намерите в YouTube каналът ми. Там говоря детайлно как трябва да изпълнявате четирите упражнения, за да бъдете сигурни, когато използвате силата декодирана, че всичко е под контрол и нямате съмнение за техниката. Видяхте, че 70 кг беше моето постижение за рамена преса. И обобщаваме, стартирам програмата с тяга 160 кг, клек 150 кг, лежанка 125 кг и рамена прес 70 кг. Ако искате и вие да стартирате 3 мешто предизвикателство заедно с мен, може все още да се запишете на нашия сайт и да започнете силата декодирана. 3 месечна в програма, в която ще работим върху тяга, клек, рамена, преса и лежанка. Използвам трите най-известни и ефективни методи за подобряване на максималните постижения, които се използват в световен мащаб от най-добрите треньори и спортисти. Може да Влезете в нашия сайт и директно да закупите програмата. Закупувайки програмата, вие автоматично ставате част от затворена група, в която ние ще коментираме нашия прогрес или пък ако някой от вас има някакви проблеми или въпроси свързани с процеса на тренировките. Всичко това може да намерите на нашия сайт www.2sport4life.com, а именно www lifecom